сега сутринта и останете всички. Знаете, обръща се надясно. Плащате върху на този свят и плащате на мачката си. И се радвам, че все още има будни хора. Аз се казвам Александър и ще ви говоря за биткоин по-човешки. Биткоин. Или как да се справяте в новата реалност като човек или като търговец. Казвам се Александър и съм наскоро студент, който се казва биткоин интегратор. Да, и моята стане е така скоро. Проектът се казва биткоин интегратор и искаме да помагаме на онлайн търговци да приемат биткоин плащанията. И що биткоин? Ами, защото колкото повече чета и се интересувам на тази тема, толкова повече се убеждавам в това нещо, което пише тук. Че това нещо ще бъде и е толкова революционно, колкото е било интернетът преди 15 години. За какво няма да говоря? Няма да говоря за това какво са парите. Надявам се всеки един интелигентен човек, който използва пари, това мисля, че всички ние трябва да знаем какво означава средство за размяна, начин за съхранение на стойност и така нататък. Няма да говоря за P2P протоколи и така нататък. Няма да говоря за криптография. Няма да говоря за копане на биткоини. Не го очаквайте, не ме питайте, не искам да говоря за това. Няма да говоря защо цената на биткоина прави така. И защо хората спекулират и... Няма да говоря за това. Няма да говоря за това как държавите се опитват да регулират това нещо, защото са в пълна паника от това, което се случва. И няма да ви обяснявам това децентрализирана система. Мисля, че... Напознане за open source, мисля, че знаете. Ами, ще ти кажа защо. Колко от вас карат коли? Колко от вас знаят как работи двигател с вътрешно горене? Уха! Колко от вас имат смартфон? Какво? Смартфон. И колко от вас знаят как точно функционира? Чисто така. Колапс. Колко от вас пият уиски и знаят как се прави? Пример беше заради това, защото използваме много технологии в ежедневието си, обаче не винаги знаем точно как те функционират, чисто технически. С имейла може да изпращаме информация и писма до всеки, навсякъде. Независимо, и не е нужно да знаеш как работи протокол, по който се изпраща този имейл. С Skype можеш да говориш с всеки навсякъде, видео гледаш, се усмихваш там на баба си в Англия. Не е нужно да знаеш точно как работи, да го използваш и това ти носи стойност. С биткоин е същото. С биткоин можеш да изпращаш пари на всеки, навсякъде, по всяко време. За почти без пари. Тоест Western Union може. Изпращам си някакво с Western Union. Не, да. Не, аз съм изпращал от Германия до България, няма ти кажа колко ми струваш, ако искаш провери сам. Да, това е по-на тема. Зависи колко е превъзно проведеш. Добре, ще кажа някои неща за биткоин, които мисля, че е добре да се знаят. Това, че тези плащания стават веднага. От момента, който реша, че искам да изпратя на Светлин, примерно 50 лева или да си платя курса, до 30 минути те ще бъдат при него, след като минат верификацията в системата, на която се движва биткоин. Плащанията могат да бъдат правени от човек до човек, без да има нужда от някаква институция или друго, през което минават. Абсолютно навсякъде. Тоест аз тук мога да изпратя пари на човек в Египет, Уганда или където се сетите. На Луната. На Луната мога да ги изпратя, стига да има Wi-Fi устройство, с което да... Той има интернет устройство. Аз сега Русия ще комунизират Луната. Чакаме да видим. Така е, казаха го. Цената, по която струва това, дали ще преведеш 50 лева, 2000 или 2 милиона, цената, която ти струва да направиш този превод, е една и съща. И тя е близо до нула. Плащаш за транзакцията, само ако искаш да има приоритети, да мине по-бързо, да се обработи по-бързо. Децентрализирана, т.е. няма някой, който да може да ти
запорира сметката или ти направи нещо с твоите пари. Тоест, ти си единствения, който си отговаря за тях. Лесно се използва, с най-обикновеното приложение за смартфон или от компютър си можеш да си разполагаш с всички тези неща. Имаш, както казах, пълен контрол. Обаче, ако може да запомните две неща от тази презентация, е това ще са двете неща, които искам да ви останат в главите. Едното е, че думичката биткоин седи за две неща. Едното е технологията и нетворка, който седи за това нещо. Чисто като протокол, който задвижва това нещо и прави реализацията на тая валута възможно. Искам да си го представите, че биткоин е като интернета на парите. Тоест, думичката биткоин, която използваме за тази валута, за която всички знаем, това си го представете, че е едно първия ап или първия уебсайт в този интернет. Тоест, това е един протокол, на който ще бъдат билдвани много други неща, използващи тази система. И дали биткоин валутата ще се провали и ще... Лайткоин и... Да, или лайткоин ще съществува, няма никакво значение. Мисля, как ще нарича този коин и тази валута. Важното е да знаете, че системата, която го задвижва, е това, което е важно. И това е нещо, което е революционно. И благодаря тази система, съвсем скоро ще има децентрализирани начини за гласуване, без да могат да се манипулират тези вотове. Ще може да се заменят цели индустрии като нотариуси, примерно, където че взимат там по 10 лева, само ще сложат подписа. Всичко това ще стане възможно чрез тази технология, а която задвижва в момента тази валута. И второто нещо, което искам да запомните, е, че цялата тази революция, която се случва, в момента тези, които най-много най-много получават това нещо, са хората от третия свят. И Африка, и Южна Америка, ако следите какво се случва там. Защото ние сме си окей. Okay. Смисъл в България, в Западна Европа, Щатите, балона с тяхната валута, обаче има значение за всички останали 6 милиарда човека по земята, които нямат достъп до финансови услуги. Защото ако замислите, банките се използват само от около, може би 1 милиард, така казвам. Смисъл от цивилизования свят, както ние го наричаме. Обаче всички останали нямат достъп до финансови услуги. Тоест те не могат да обменят някаква стойност с други хора, други краища по света. И тази технология позволява да свържи всички тези хора в международната икономика. Тоест, който където и да е, ще може да търгува с който където и да е. Общо взето. Това са двете неща, които искам да запомните. Четири неща, що вие като потребител ще се скефите на биткоин, какво ви носи. Много по-бързо и по-лесно се разплащат, колкото с други съществуващи системи в момента. Това е примерно по-бързо от PayPal системата, така ли? Абсолютно. Ай, стига бъде. За PayPal колко повече ще нещо, толкова повече ги намразваш. Нормално е, да. Защото ако си търговец, ти го турват мощно. Мега я. Ще кажа за търговци след малко. Не е нужно да ти използваш, да откриваш някаква лична информация за теб. Кой си, къде си, къв си, що си, не е нужно. Защото единственото нещо, което се вижда в системата е един код. Тоест, за системата ти не си Иванчо Пенчо и къде си, що си. Не е нужно да казваш никаква лична информация. Втората мисля, няма така наречения identity theft, който се случва в момента с кредитните карти. Всички знаете за крадните кредитни карти и какво се случва там. И естествено... Да, продават се в... продават се в Дипър. Естествено е много по-ефтен да го използваш като услуга. За какво може да го използвате? Четири примера съм ви дал тук. Едното е PayPal, естествено. Знаете, PayPal има ограничение за някои от държавите, които се използва. Който го е използвал като търговец, много добре знае какво мога да му направят с акаунта. Ако изведнъж получиш много пари в сметката, цак, запор и тези пари на най. Може да го използваш за изпращане на ремитанс на английски и такива плащане на хора, които живеят в чужбина и си пращат пари, например, на родителите, на познатите в тяхната държава, например. И в момента това да не се използва от MoneyGram, Western Union и така нататък. Абсолютно премахваш всичките тези такси, които те таксуват. Да говорим, че те печелят от това, са колкото по-забутена държава и изпращаш пари, толкова повече ти взимат за ответа. И няма ограничение. За коя държава се използва. Може да го използваш вместо електронно банкиране. Трябва ти единствено компютър и устройство. Едно питане. Ти казваш, примерно, вместо PayPal. То може да се използва вместо PayPal, сега при нас, ако влязах да си купа
даден продукт, от което даден вебсайт. Това е няколко метода, никъде не съм видял да има този... този... А, има, има, но не е много малко. Е, сега ще ви покажа. Има тип, което има. Е, сега ще ви покажа. Всички народите са... Стига, между другото, ето... Което ще купих беше едно нещо, една програма от един магазин за Android магазин, Slightly Market. Тя нямаше това нещо, имаше чрез PayPal вариант. Съвсем скоро и по-бързо, колкото предполагаш. А това, което ми направих, ще... Само на упонение, но ще ми позволите. Във връзка с Deep Web, това, което казва колегата. За мен това е проблем. Проблемът е, че тази революционна технология в момента се асоциира само с наркотици, оръжие, секс и така нататък. В смисъл, спомнете си с интернет, какво беше на хора? Мисъл, преди да дам края на 90-те началото, какво имаше в интернет? Където цъкнеш, ти излизат порно сайти, порно реклами и така нататък. Тоест тази индустрия, тази, която задвижи интернет, така или иначе. Кой казва? Окей, някой отрича ли го? Някой отрича ли го? Мани букър са много зле в момента, имат огромни такси. Много зле. Тяха съм ги не съм покарал черни. Мисля, нека да го ставим накрая, защото ще ми свърши времето и няма да мога. Но идеята ми е, че това, че интернет е бил използван за порно сайтове, прави ли интернета лошо нещо? Мисля, то променил целия начин, в който живеем в момента. Това, че в момента или първите, които са адопнали тази система, примерно за цел, които са продавани на птици, това не е прави лоша система. Искам точно за това да се абстрахирате от всичките тези неща, за които казах, че няма да говоря в началото. И единствената ми молба е, когато четете сега се върнете или когато отворите лаптопа до вечера, като четете за биткоин, игнорирайте всички тези неща, които са. Се спекулира с това нещо. В смисъл сами ще го разберете. Махнете шума и се опитайте да стигнете до дълбочината, какво е това и какво променя. Малка справка, ако трябва да преведете 5000 лева в момента на друга държава в Европейския съюз, какво ще ви струва това нещо, когато го направите в банка? Колко? Доста. И колко време ще ви отнеме, докато се потвърди плащането? Намерили ли са ви? Добре, с биткоин ще го имате това плащане за 30 минути, ще ви струва стотинки. Същото нещо... Къде отива? Разконцентрирахме се. Дайте ми две минути, свършвам и след това ще цитираме. Също и за търговци. Не знам да знаят какво е Cashback, т.е. в битка в PayPal. Ако получиш пари като търговец чрез PayPal, те реално не са твоите. Те отиват в твой акаунт, обаче човек, който ги е наредил, може да каже на PayPal, абе то прилно не ми шип на стоката или нещо стана и може да си ги взема обратно. 40 дена, да, 4 дена може да си обратно. Тоест, търговецът получава пари, обаче те не са негови следващи 40 дни. Могат да бъдат взети обратно. Биткоин това нещо го няма. Да, но той клиента изпраща пари и нищо не е получило. Ма има много клиенти, които правят. Не, това се вземат стоката и казват, не го правят. Добре, защо имаме свят? Ако това се поръчва на батерия в Китай, както се поръчва казана, топа нямаше никъде батерии за Азия. И се не може да се поръчвам от Хонг Конг. Нека да припичаш. Мисля, че това е супер, ако така се възбурихте, много ме исках. В момента... В момента има над 60 000 бизнеса по Worldwide, които почват да приемат биткоин, искаме да караме и тук белят в България. Следете какво се случва. Тук съм дал един пример, колко ще струва, ако трябва да направите плащане като търговец, ако приемате с биткоин, кредитна карта или PayPal, някакви са детайли. Три стъпки, ако искате да започнете, т.е. да разберете какво да правите, трябва ви wallet, т.е. това е сега като банковата ви сметка, ама се нарича портфейл. Може да влезете на блокчейн инфо да видите какво пише там. Има два начина, по които да се здобиете с биткоини и да започнете да влезете в тази икономика. Ако сте индивидуал, ако сте човек, влезете на локал биткоин си, може да си купите от някой друг, който има. Ако сте мърчант, чрез BigPay може да се интегрирате, да приемате плащане в биткоини, по този начин да натрупате коини. Ако искате, ако имате вече да и харчете CoinMap, може да видите бизнеси по целия свят, които използват и приемат биткоин. Тоест те се купуват срещу истински пари? Да. Ами те са истински. Има борс. Те са истински. Като Change Bureau. Четете. Е това е, което искам да ви кажа. Това ще ви ставя тук. Ако искате да влезете в PowerPoint, да работа от биткоин, може да use coins, много интересен гайд да навлезете. Има в момента българско много силно комьюнити, bitcoinbg.lu. Ако искате да се видите на ви в рейди, по който действа биткоин, и те двете имена отдолу, ако ви запомните и слушате в YouTube, няма да забъркате. Благодаря ви, радвам се.
и казвам. Тук ще бъда, ако някой иска да си говорим, с радост. Имам един въпрос. Контингента по телефона, кредити и биткоин, сметката с всичките права за достъп. Ти си обран, ама душушка, адресът до всичко. Не защо. Има ти, ващам път, прибивам та отбой, казваш тия и паролата и чао. 100 милиона да имаш, им се злаш вара, се гръзваш. Което, но банката не е сега. Само нещо искам да споделя, това е много интересна тема. Благодаря, че ти спомена. Хората имат опит. Предпочитам да не телефонна микрофона. Хората имат опит с physical security, т.е. да си пазят някакви неща от хиляди, десетки хиляди години. Спитал как са убивали дивече, са го пазили в пещерата и са го пазили от другите ни поземат. Т.е. с physical security да пазиш нещо. Имаме опит от хиляди години, така сме хора. Обаче, тъй като използвам интернет от 20 години, да първо се учим как да използвам... да си пазим нещата в този свят, в тази реалност. И много аз мисля, че ще влезеш малко по-надълбоко, примерно за тема криптография, security, как да бъдеш анонимен онлайн. Нямаше мисля, време. Че те първо се развият тези инструменти, с които това да се случва и да бъде user-friendly. Защото и затова исках да се кръсти презентацията Bitcoin for Humans. Защото ако влезете надълбоко, ще видите, че не е толкова просто, колкото говоря, но има логика за всичко и тя е много солидна. Така ще ви препоръчам да. Ама все пак тия анонимни неща, които ви казвам. Колега, въпрос. Последният. Как се случило, ако сега инжектираме с много мазинно или халоперидолбенозно и го използвам в дози, точно тези, които не предизвикват химическа успирителна риза? Виждайки тялото ви, това е от порядъка на 4-5 мг. Може би 6. Тоест, аз ще направя дезинхибиция на мозъка ви. И в този момент, задавайки въпроси за парони, ви ще си кажете, без да се налага, въобще ви принуждавам. Без бой! Да, без бой. Тоест, в този случай, доколко секюр стават тия неща. Интересуваш се, че теж е файл. Аха, защото аз знам, че хор проназин хал долу работят. Много добре работят.